моля. Значи в твоите класи... Look at my book. Pula palane. Luma, luf, int palane. Lunu, ma, book. Bulus palane. Неравно на на 6 падащи се слони. Скачани летин ли върху на друг. Нагледат да са нестабилни, но могат да паднат. Щат са наклонени на там. Кулата в Пиза. Но могат да паднат долу, защото са слонове и са тежки и могат да паднат и могат да почнат да ядат през това време. Някой слон да изяде някой друг слон, най-горният да изяде най-горния, следващия да изяде другия, другия да изяде другия, другия да изяде другия. Люля, амбут, бутче, вкусно за тях. Бутле, докива, бутта, амаля, шуз, изпадане, до лорелес шуз. Lo staviame.